Събрали сме се наистина по прекрасен повод. Една поредна стъпка в посока усилията ни за запазване на историческата памет. Считам, че това е наш дълг и към днешния, към утрешния ден. Да поздравя фамилия Енчеви за това, че добре харесват сградата, която също е достойно за отбелязване и за уважение. Вярвам, че съвместно с общи усилия, така както постигнахме през тази година немалко резултати в тази насока, ще продължим да съхраняваме историческата памет за нас, за нашите деца и внуци. Благодаря. Благодарна, че съм празничка на този виден общественик за нашия град. И другото, което искам да кажа, че благодаря изключително много на това, което направихме днес, да се съберем по този повод за откриване на новия барелев на Петър Енчев. Ще ви кажа кое е важно за мен от този човек, кое съм запомнила. Той е бил баща на 5 деца, българи, които всички са завършили в чужбина и всички са се върнали в тази държава. Са дали началото на изключително високи позиции с високото си образование. Той е повтарял през цялото време, колкото езика знаете, толкова пъти сте човеци и имате право на избор. Човек трябва да има право на избор и му благодаря за това. Аз така възпитавам децата си с право на избор. Това е Петър Енчев.